Ela lá viste isso. Еду, ну и дорвался он спал. Плаш лепит и тук. И тук за първи път четох пътеводителя, малкия с мишката дето. На библиотека Галактика, нали, с една мишка отпред. Пътеводител на галактическия стопаджи. Гурал. Плаш лепите до сине море. Тук 2009 година, да. След за първи път на Иракли. 2009. Тук дойдох. Беше ми станало цяла зима интересно Южното Черноморие. Как е? Мащите ни за пътка дъжд. Ей, там направо се вали. Но ние сме се оборудвали. Пазете дюни. Без дюните няма плаж. Пазете дюни. Това тос кон до тук ли два да са изсери чак? Да.
Бели мечки се търкалят по Черното море. Черноморец и Синеморец. Там какво е интересно, гората.